София е един от най-древните градове в Европа. От тогава и до днес градът ни е кръстопът на различни култури. Домакин на престижни международни, научни, културни и спортни събития. Софиянци обичат да гледат спорт, но обичат и да се занимават с спорт, защото спортът е начин на живот на софиянци. За нас е изключително важно развитието на масовия спорт. От една година София е член на семейството на европейските столици на спорта. Ние се готвим много сериозно за 2018 година, когато ще бъдем център на тази прекрасна инициатива с множество международни спортни прояви, които стимулират децата, младите хора да се занимават с спорт. София е един от малкото градове в Европа, в който има възможности за спорт през цялата година. София е зелен и гостоприемен град. Ние сме готови да приемем всички спортове през 2018 година, когато градът ни ще бъде домакин на инициативата Европейска столица на спорта.